Всеки ден в България една жена умира от рак на шийката на матката. Статистиката е плашеща, но всичко е в нашите ръце. Как да се погрижим за себе си и за своите дъщери, каква е най-добрата профилактика и кое е най-подходящото лечение, ще научим сега от доктор Янчо Делчев. Здравейте! Добре дошъл! Благодаря. Една не много позитивна тема за неделната сутрин, но пък важна. Казахме, статистиката е плашеща. Защо според вас е така? Липса на здравна култура ли е това? Или? Аз мисля, че са много комплексни причините и че трябва да се вижда проблема от много страни, за да се намери най-доброто решение. Определено ни липсва здравна култура, това със сигурност. Ние не сме научили децата си да ходят на лекар, да ходят на зъболекар. Ние не ги учиме в училище, не ги учиме в семейството, това е истина. И когато те пораснат и имат нужда от такова нещо, те не са подготвени. Те не знаят как да реагират адекватно. Те не знаят как да реагират, те не знаят колко често трябва да се ходи, те не знаят какво трябва да се направи и защо трябва да се отиде там. Те нямат мотивацията за такова нещо. И в интерес на истината проблема е на много нива. На ниво на училище, на семейство, на ниво на държава, на ниво на медии и така. Добре, ето сега е месеца всъщност на профилактиката. Да. Колко често трябва да правим тази профилактика? Мен лично, ако питате за българските стандарти, най-добре веднъж годината. Белите страни на Европа и на света в 2 последователни години се правят профилактични прегледи. Ако всичко е наред, почват през 3 години да правят. И по такава програма, която много стриктно се спазва, се установява, че много рязко намаля заболеваемостта и смъртността от такова заболяване. А на каква възраст трябва да започват всъщност младите момичета? Знам, че има и ваксини. Има ваксини. Ваксините се слагат на 12 годишна възраст. Всяко едно момиче, което е започнало полуживот, трябва да ходи на гинеколог. Задължително? Да. А как всъщност се установява това нещо? С нормален преглед или нещо по-специално ли се изисква? Вижте, има установен алгоритъм за това нещо. И то е за цял свят. Има скринингов метод, който се нарича цитонамаска или ПАП тест. Е по-често срещаното, защото папа Николай е един американец от гръцки произход, го е измислил 40-те години на миналия век. И всъщност това е скринингов метод, който от 1000 жени, като си направят такъв тест, ще отделим примерно 10 или 20, при които има нещо, което започва. И това нещо ще стои месеци, години в предраково състояние и чак тогава ще стане на рак. Тоест ние имаме достатъчно време да го открием като предраково състояние и да го лекуваме на 100% и изобщо да не се стига до рак. Но въпросът е, че трябва да се отиде на преглед. И трябва по-често да го правим, за да можем да го хванем. Не е нужно. Толкова Веднъж рано. в годината, като го направи, каквото и да става до следващата година и до следващия преглед, няма да стане на рак. Със сигурност. Няма да е толкова сериозно. Няма да е толкова сериозно. Има редки флуоресцентни форми, но те са изключително редки, просто няма смисъл да се така акцентира точно на тях. Истината е, че в кабинетите, в практиките при нас идват жени, които, примерно, като са родили веднъж и повече не са ходили на гинеколог. Идват 25 години не са ходили на гинеколог. Тя казва, аз нямам оплакване, защо да ходя. Нали? А задължително ли е да имаме оплакване, когато става въпрос когато почнат оплакване, тогава вече е късно. А от какво се хваща този папиломавирус? То е широко разпространен, има го и в околната среда. Там проблема е много интересен. Там проблема е по-скоро вирусологичен и имунологичен. Там има хора, които не се заразяват с него. Има хора, които се заразяват и се самоочистват. Има друга група хора, които се заразяват и са носители без да имат клинична изява. Има друга група, която са и с клинична изява. И защо при едните става едно, при другите друго е по-скоро имунологичен и вирусологичен проблем. Въпрос на имунна система. И въпрос на време това ще се открие, със сигурност. Истината е, че давайки имуностимуланти, ние успяваме да помогнем на тези жени. Тоест не е супер страшно това, че примерно една жена си е направила ПАП тест и си е направила тест за папиломен вирус и примерно е излезнал някакъв папиломен вирус. Истината е, че ако отиде на гинеколог и ако се вземат сериозно нещата в ръце, всичко ще бъде окей. И жената ще си е жива и здрава.
Добре, а има ли вариант веднъж отстранен проблема, после отново да се появи? Чисто теоретично да. Но тя пък трябва да ходи пак на преглед. Не е веднъж да отидеш и после след 20 години. Това е Тоест истината. този вирус си остава вътре в нас и ние можем да го Не развием винаги, не при винаги. всеки срив на имунната система. Чисто теоретично да. Да, може да бъде. Тук идва голямото откритие, за което професор Цурхаузен получи Нобелова награда 2008 година. Всъщност той доказа, че папиломният вирус променя генома на клетките и тръгват да стават предракови състояния и после на рак. И всъщност революционното в цялата тази история е, че лекувайки по принципите на лечение на инфекция, ние лекуваме появата на рак. Разбирате ли? Слагайки една ваксина, предпазвайки от инфектиране с този папиломен вирус, ние предпазваме тази жена, че няма да се разболее от рак. Това е революционното. И другото, което е, че всъщност от стената на вируса е направен молекулен модел, който е доказан, че дразни имунната система и създава имунен отговор. И е направен изкуствен модел на тази част от стената на вируса. Тоест вътре в тази ваксина няма вирус. Не е вирус, който да е облъчен, примерно, или нещо да му е въздействано и да се очаква от него да се получи някаква реакция. И това влезна в имунизационните календари на повечето западни държави. Както и при нас, ние на 12 години... Истината е, че трябва да се сложи ваксината преди да се започне полов живот, за да може да изгради това е едно от условията. Да, детето да изгради антитела и да убива вируса при контакт с него, защото в серума има антитела. И истината е, че от тези ваксини, които сложиха и които съществуват две, едната е двувалентна, другата е четиривалентна, има напрегнат имунитет вече много години, стана 5, 6, 7 години, откакто са масово почнали. Тоест, тя държи високи нива, тази пациентка, в серума на антитела срещу папиломен вирус. Не е нужно да го реимунизираш този човек през 2 години, да речем. Може ли да се каже тогава, че на 100% помагат ваксините и предпазват? На 100% не може да кажем, защото изолирани са много. Те са над 300 типа изолирани от папиломния вирус. Ние слагаме към най-често срещаните. Има епидемиологично проучване, което казва, че примерно за Южна Америка е 45-ти тип най-разпространен. За нашия регион тук са 16 и 18 високорискови типове. Те са отделно направени на високорискови и нискорискови, като високорисковите в 90% водят до предракови и ракови състояния. Изолираха такъв вирус и в метастазите на един напреднал карцином. Тоест, тази теория е в действие. Тя е водещата в момента за възникването на рака на шийката на матката. Така че там нещата, очакват се поливалентни ваксини с повече типове, не само с 4, говореше се за 9. Работи се и върху терапевтични ваксини. Въпрос на време ще излезне нещо ново със сигурност, защото света върви напред. Нали? И се откриват все повече и повече неща. Всичко е под контрол на практика в тази локализация. Има няколко локализации, които са пред очите и в ръцете на лекаря. И много лесно се диагностицират. Маточната шийка е една от тях. Лекаря го вижда. Той е пред очите му. Може да прави цитонамаска, може да гледа колпоскопски с микроскоп, да го оглежда. Може да вземе биопсия. Всичко е пред очите му. Същото нещо е с гърдата. Млечната жлеза при жената, тя е между ръцете. Има ехограф, има рентген, има много неща. Тоест ние можем, друго е да поставяме диагноза на панкреас и на мозък, да речем, друго е това, което е между ръцете ни и пред очите ни. За съжаление, и двете локализации в България са ужасна трагедия. Значи, рака на млечната жлеза е на първо място. Сред злокачествените на четвърто място е рака на маточната шийка. Това е нещото, което казва, че тези жени не ходят на преглед. Разбирате ли? Това е нещо, което ни кара ние като специалисти. Искам да ви кажа, че е голяма трагедия да седне също един млад човек на 26 години, миналата седмица жена, с напреднал стадий на този карцином. Не можеш да седнеш и да го гледаш спокойно в очите. Това е едно изживяване, което цялото отделение го понася по някакъв начин много тежко.
Защото той звучи като присъда тая диагноза. Разбира се, като кажеш някой, че има рак, Да. как излиза този човек от Едно е кабинета? това. Друго е да му кажеш, ти си в един напреднал стадий, където шансовете са малки. Разбирате ли как се чувства човек след един такъв разговор? Мога да си представя само. Да. Това е жена, примерно на 26 години. Кажете ми, кога и дойде Добре. менструацията, кога почна полов живот, кога стана това? А защо според вас прага падна толкова ниско, възрастовия? Също са много причините. Най-вероятно е свързано с падането на имунитета, най-вероятно е свързано с начина на хранене, начина на живот. Много са нещата. Общо взето. Различни външни фактори въздействат също. Химизацията, радиация, има много неща, които комплексно. Има Които отключват. генетично предразположение, разбира се, за такива неща. Предава ли се по наследство? В този случай не толкова голяма наследственост има, но... Ако случайно една жена е бременна и има този папиломавирус? Ако е бременна, има този Възможно ли е да папиломен увреди вирус, плода? възможно е да си износи бременността и да си роди. Аз съм оперирал жена, която беше бременна втори месец и беше с последното предраково състояние. И ние само изрязахме участъка, тя си износи бременността, роди и после роди още едно дете. Тоест, там бяхме хванали последния влак. Но тази И въпреки жена това сте й помогнали? Да, тя е жива. Тя е жива, здрава, гледа си децата. И може да ражда още. А тя как разбра, че има този вирус? Ами, Идвайки вече за преглед за бременността? Идвайки с мисълта, че най-после е получила една желана бременност и понеже има алгоритъм и се взима цитона маска в женската консултация и трябва да се направи микробиология и цитона маска. И всъщност там излезна една стряскаща висока група, която нас задължи да биопсираме, да докажем и след това да го излекуваме. И поехме заедно риска да рискуваме бременността, да я запазиме или не, ако от самата манипулация... Има риск, ако го правите по време на бременност. Да, определено. Да стане аборт. А възможно ли е като цяло да износи плода в тази ситуация? Възможно Без е да прибегне към една манипулация. бременност влошава, много бързо ускорява процесите на Тя намалява развитие на имунната рак. система. Да, и кръвоснабдяването е много по-усилено и много по-голям става риска да се разпространи тумор. А само момичетата ли? Говорим си за жени, за нашите дъщери, за момичетата. Мъжете трябва ли да си правят прегледи? Все повече специалисти казват, защото предполагам, че те са носители на този вирус по някакъв повечето начин, дори да не ги уврежда така. Те също боледуват. Значи рака на главата на пениса е също предизвикан от папиломен вирус. Те също боледуват от тежки кондиломи, папиломи имат по главата на половия член, по гениталиите изобщо. Те са... те са по-нежната част на човечеството, мъжете, не знаете. Нали? Но не се споменава това, че и те трябва не да правят профилактики. Не се споменава, но все повече специалисти говорят, че най-вероятно ще трябва да се започне вакцинация и на момчетата. Да, пак така на малка възраст, преди да са започнали полов живот. Общо взето, ваксините при всички положения влияят само когато аз съм твърдо за вакцинацията и то масовата. Самия факт, че примерно една Дания, всички скандинавски държави, Германия, Франция от много отдавна въведаха в имунизационния си календар като задължение тази вакцина. Аз не знам защо изобщо дали се оспорва, но... Може би много хора ги е страх от това, че една вакцина предпазва от едно, но пък може да отключи нещо друго. Знаете, има много такива случаи. В случая не може да я отключи, защото аз ви казах, това е изкуствено създаден модел на част от стената на вируса. Това е един молекулен модел, който е синтезиран изкуствено. То няма жив вирус в тази вакцина. И няма никаква опасност за всеки, който да... Добре, какъв съвет бихте дали? Вие. Вижте, говорим вече не само за момичетата, говорим и за момчетата, и за по-напредналата възраст. Да, вижте, аз съм един от хората, които винаги, когато има възможност да се говори пред медия, винаги казвам едно и също нещо. В България има добри лекари и добра медицина. Ние нямаме добра организация, според мен. Ние не можем... Това, което можем да направиме, ние сякаш не можем да го представим на обществото.
не можем да представим в най-добрия си вариант как можем да им помогнем най-добре. И според мен е въпрос на една мащабна кампания, да се обясни на хората, да се влезни, може би в най-гледаното време, примерно вечерно време с рекламите за препарати за тоалетна чиния, за Вместо да за пране рекламираме и тези така. неща, всъщност да си поговорим нека да за се здраве. рекламират и те, но нека да има и 10 секунди и да кажат, идете и си направите им преглед за еди какво си. Нали, също говоря и за рака на простатата, примерно при мъжете, за гърдата, за маточната шийка. Пак казвам, това са зони, които много лесно са достъпни за диагностика и за лечение. Като цяло е хубаво. Да, и като цяло е хубаво. 1992 година бях на една специализация в Швейцария и там, знаете ли, беше много интересно. Те като наближи рождения им ден и те си започват да звънят и си записват часове за зъболекар, за гинеколог, за там. Те имат пакет, който трябва да го направят, за да може следващата година касата да им плаща, защото ако не са си направили това пакета... Това обаче, виждате ли, до голяма степен зависи от държавата. Да. Какво прави тя всъщност? Всички сме Защото длъжници. те са възпитани по този начин. Те Хората, те израстват така. Да, точно. Те от деца знаят, че когато дойде време, мама и тати звънят и си взимат час и като дойде и тяхното време, те почват да го правят по същия начин. Това го няма. Това не липсва. Иначе като отиде при лекаря, той вече знае какво да направи. Той си е прочел уроците там в учебника и си знае нещата. Аз се надявам с нашият разговор определено да сме стигнали до повече зрители. Един да сме спасили, ще бъда щастлив. Абсолютно ще бъде успех. Хора, правете си профилактики, правете си прегледи веднъж годишно, не само за рак, а за всичко останало. Благодаря ви много за това гостуване и успех. Все повече такива предавания трябва да има и все повече трябва да се говори за тези неща. Съгласна съм. Да. Благодаря ви.